Повишена скорост при влизане на влака в отклонение по линията. Отхвърлена е версията на самия Иляшев за катастрофата. А именно, че докато заедно с вече покойния му колега Венко карали влака с 100 км в час, той видял, че първият предупредителен сигнал на гара Калояновец свети зелено. Тоест влакът може да продължи да се движи направо с 100 км в час. Изведнъж след километър входната сигнализация на гарата изненадващо светила за отклонение вляво, което налага понижение на скоростта. Иляшев дръпнал екстрена спирачка и забавили рязко, но влакът дерайлирал. Тази версия ви показахме още преди година и половина в разследване. Тя хвърли съмнения върху качеството на ЖП линията и свързаните с нея пътна сигнализация от светофори. Така излиза, че машинистът не е виновен, защото е подлъган от взаимоизключващи се сигнали. И отново питаме, възможна ли е манипулация на истината? Въпреки експертизите и докладите, че по ремонтираната за над 30 милиона лева ЖП линия всичко си е наред, специалистите от БДЖ Илчев, Браснаров, бившият ръководен кадър в железниците Иван Иванов и още много други техни колеги се съмняват в светлините. Десетки машинисти трудно приемат, че някой колега ще се убие така безразсъдно. И техните съмнения падат върху пътя и светлините. Осъденият Иляшев е събрал писмени сигнали на свои колеги за проблеми от всякакъв тип по злощастния ЖП участък. Достатъчно много са нередности за тази гара. Значи 37 нередности са. За близо година и малко. В гара Калояновец. Не може гара, която е пусната преди на 14 април 2014 година, се реже лентичката. Скорост от 160 км за скоростна отсечка. След няма и месец да се намали скоростта на 3 намаления по 100 и 1,80. В момента намаленията са на 60 км. Отговорете си вие самия и зрителите ви как стоят нещата с скоростните отсечки и за ремонт. Какъв ремонт се прави за 2 месеца намаля. Мога да ви покажа с каква баластра е изпълнен проекта. Ето вижте, колко лесно чупилиме. Ето, това са неща. Това са камъни, които изпълнявам проект. Камъните от междугарието Михайлово-Калояновец. Има изисквания за баластрата, която се полага. Баластровата призма. Те трябва да издържат на определена градус, минусов и плюс градус, за да не се получават тези работи. В момента, както ви казах, това вече там е пясък. И за това участъка е намален. Явно и заради това са намалени участъковите скорости.